кокливата маймунка Игва. Снова ты игра Банана Бласт. Служи маймунката. Хвърли зарчето и разбери колко банана трябва да вземеш. Но внимавай! Маймунката е лакома и може да подскочи във всеки момент. Хвани я във въздуха, за да спечелиш бонус. Накрая печели играча с най-много банани. Играта с кокливата маймунка Банана Бласт.